Режисьорите имат ли да пускат звука? Че много крадат в щатите, те са режисьори. Така. Стринке, на кого ще го пращаш? На Магнитския Бойко или на Магнитския Румен Петков? Ама ако е тука до Банкя, има по-малки пликове. Ало? Их майка и да еба курва. Нещо прекъсна. Значи казаха тук... Какво? Ама има... Чакай и слушай сега малко с марка не ми трябва. Има два модела. И двата са магнитски, обаче единия тука Банки е по-близо и е по-малък плика. Ало? А до Циловча, къде краде Румен Петков, трябва по-голям плик. Че по-голяма милиционерска фуражка носи.